че отиваме за една седмица на Белмекен, за да видим. Аз много се кефа, че сме тук. Цялата трепера. Знам дали трепера от студ, дали трепера от вълнение, сигурно от всичко. Исус. Не, бе, не може. Шиш, бе, тихо, как така ще казваш, бе? Това е много хубаво. Здравейте! Включвам се един ден по-рано, само за да направя още един коментар за една книга. Хора, ако не сте чели тази книга, прочетете я. Дори да сте гледали филма, прочетете тази книга, защото книгите, разбира се, винаги са по-добри от филмите. И ще разберете много-много повече неща. Общо, защото е написана много хубаво, не натоварва. Много е приятна и въпреки, че историята е тъжничка, но и красива, не можеш да спреш да четеш. Не е някакъв лигав любовен роман, от който да не си извадиш никаква поука. Напротив, от тук можеш да си извадиш каквито искаш заключения. Да, най-вече с истинската любов си извадих аз, защото... Няма да ви кажа, вие ще разберете, като я прочетете. Ние с сестра ми преди малко си оправихме багажа. Още се чуда дали не прекалих, обаче отиваме за една седмица на Белмекен, за да си видя с моя приятел, който е там, на лагер. И аз малко да му подосаждам. И да попуваме в някакъв басейн, евентуално. Книгата, която чета сега, е тази. Някои от последващите влогове ще разберете и за тази книга нещо. Оставете един лайк, абонирайте се за канала ми и ви пожелавам приятно гледане. И дано влогът не е много дълъг. Едно много хубаво място сме, на което е малко студенко. 13 градуса е. Цялата трепера. Знам дали трепера от студ, дали трепера от вълнение, сигурно от всичко. Едно студен бей. Смам да мога да дойдеш. На Белмекен. На 13 градуса. Намираме се в Велинград, преди малко вечеряхме и сега ще се разходим. Бяхме на Белмекен, прибрахме се и утре пак. Толкова ме красив парка тук, бих казала аз.
И времето е хубаво, макар че днеска наистина малко по-хладничко и на Биомекен също си беше доста студено, но ще издържим. Аз блогърката. Може да го пращаш. Хора, парка тук е много красив. Гледайте. Най-важното е... Ще се видях с човекът, който не дохме да видим. Снимаме се сега, вече съм аз. Не се харесва, че снимай. Ето, че снимай. Ето е Рози. Сърджитата Рози. А, не бе. Аз много се кефа, че сме тук и че ще ходим на Биомекен. На мен като цяло мерака ми беше за Биомекен. И... Не, бе, не може. Ако не сте ми гледали предишния влог от Биомекен, сега е момента да го гледате. Не го гледайте. Ще бе, тихо, как така ще казваш, бе? Шегувам се, гледайте, събира посмотри. Дай се малко за влог. Чакай да го спрем. Красиво. Не. Пак сме на Биомекен и пак е студенко. Не бе, днеска е по-хубо. Днеска времето е един път. Сега стоя на една пейка и чакам. Самичко, ма така много ми е гочно. Хора, ако не сте идвали на Биомекен, голяма грешка. Поправете тази грешка. Най-хубавото е, че оцелихме топ време. Нито много топло, нито студено. Освен вчера, ама то навсякъде беше студено. И май изкарахме късмет. Тъй като е много топло, сега ще ядем сладолет. Я какво? Eskimo Gold. Чакай малко. Ма аз всеки влог, дето съм с тебе, ядем някакво сладолет. И пим фрапета. Значи сега ще разберем това дали е хубав. Сега ще го оценим. Какво ще кажеш? Вкусен е много. Даже бих казал, той че малко по-хубав да ядахме. Оле на морето. Ема не какво черния. Не какво черния. Черния уби рибата. А то от кой ти харесва повече? А черния. Той е много хубав. Много. А оня...
ментата, оня беше уникален. На ескимото даже бих го препоръчал на който го яде да го пробва. То май не беше на ескимо. Не знам какво беше. Някакъв зелен ментичка. Отиваме на разходка. Чакай, и мен сега. Скъпани, преоблечени, поправени. А? Сега те ще ядат някакъв вкусен десерт, но аз няма да ям нищо сладко повече. Защото този сладолед беше си доста голям, бих казала. Сладкарницата е розова. Се мачва с туалета ми. Не взимай си, виж телефона от всяка сложност. Това е много хубаво. Но шоколадовия мус май ми е любим. Възовне на средния пръст на леден крак. Това е много вкусно. Това е уникално, това просто е... Нямам друго. Или си вземи и ти. А, да бе, да. Сладолет съм яла. Чакай, който си взема твой. Муса един път. А чизкейка сега ще го пробваме и него. Много са вкусни. И чизкейка е много хубав. Не е такъв... Не е с такъв тежък крем. Не ти стане тежко. Ако идвате във Велинград, сладкарница Вивиан, задължително. Сладкарница Вивиан? Не говоря така. Направихме си една бърза фотосесия тук в този, пак казвам, красив парк. И сега кой знае къде отиваме пак да правим хиляди крачки за деня. Когато бяхме на Белмекен, направихме един крос. И все пак не може без никаква тренировка. Сега ще направим един поход до зъбчето и се надяваме да не ни завали, защото има облаци, гадни. Иначе сега е топло, има слънце и е супер. Дано така е цял ден. Thank you.
Ето така изглежда от другата страна на язовира. И така, хора, качихме се до зъбчето и снимахме се, снимах малко клипове от там, снимки, качих в Инстаграм и най-вероятно ще се прибираме към Велинград, за да ядем и не знам какво ще правим, ще спим, не знам, или ще останем тук. И така. Плитката ми е жестока, вече на нищо не прилича. Хора, по принцип на това ловикът пизи на вода. Обаче разбрахме, че по навътре има всъщност друга чешла.